Първа част, но вие не сте го гледали. Така. Сега ще събираме ресурси. И се надявам да ви хареса. Първата част е половин час. Така, надявам се коментарите да са честни. И казах, миналия път, не знам дали се е запомнил, и казах, че забранено за деца по 4 години. Така. Брато, не каза, потърси животни. Да. Сега. Ще потърсим животни. Айде. Трябва да търсим животни, защото не знам, просто трябва... Драгота вика. Аз кога направя? Да дой той. Кой бе? Аз де да знам. Ти как снимаш клипа? Снимам бе. Това за камерата много пречи. Нали? Аз съм в клипа на Весо. Не знам. Аз съм в клипа на Весо. Не мога обръщате внимание на той никога не може. 19 секунди. Как е? 1 минута и 21 секунди. 1 минута и 21 секунди. Вече станаха повече. 1 минута и почти 30. Да, добър. Така. Само едно прасе тъпо намери. Той да. Крава! Къде е? Весо не струва на Майнкрафт. Я, тихо. Я, къде е тая крава? Муци. Муци. Да, за да открия. Тук някъде ще има животни, де отиваш на там. Чакай, аз ще открия. Тук някъде има. Ето виж. Има и прасе. Да, търпи. Така. Дай. Къде е, бе? Много ми е интересно. Иде много се отдалечава от тук. Тук има хубави животни. И прасе мръсно. Ей, прашчо. Така. Къде отиваш, бе? Къде отиваш? Лана сам. Тук не може да ще намериш животни. Где ходиш? Сега се купиш. Ще троша го. Тук може да се направим къщичка. Я се го. Хинко. Най-добре в планина. Нали? Аз не виждам така планини. Брат, дай аз да потърся живота. Така малко бе. Следващия епизод на втора част ще се ти. Така. Това клипче ще е 5 минути и там нищо са. Вече минаха 2:40 минути. Така. Този епизод, не знам дали ще ви хареса, но на мене ми харесва. Аз съм такова. Айде, събери малко дърво. Сега виждаш, че не откриеш. Поне ще трябва дърво да може да откош. Така и малко стъкла. И дърво земи. Банана! Така. Сега ще ми трябва пясък за стъкла. Да, взимай дърво. Стана 3 минути и 12. Ще плуваме в цяло. Yes! Влизаме много. Този епизод искаш да бъде половин час. Да. Абе да чуе! Да не си правиш клипче. Да. Искам да гледам. Аре, той си прави клип. Той съм оперател. Точно кога гледа. Той ме позволя да гледам. Лодка ще справиш ли? Няма за коми лодка. И за кода не е, така стигнеш по-бързо. Много си зле. Какво да направя? Аре, взимай дърво, какво да направиш? Взимай дърво. Ти твоето дърво влюби се за Да, него. взимай си дърво, нали си стрял. Какво мислиш, че ще си направиш къща? От въглища ли? Да. Ако можеш, това не. Ако можеш, това да си направя къща от дърво. От ти. От въгляне. Това е истина на играта. Толкова няма да ти трябва. Да, от това ще можеш да преработиш. Отивай да търсиш камък, ще можеш да го преработиш, да се правиш честове. Не честове, ами... Каменни неща. Торч. Лампа. Не лампа, но факла по-точно. Да, разбрах. Да, факлата е лесно за правене. Един час моля. Може да я направиш от необработено дърво. Направи за лодка, бе. За коми? За какво му и няма материали за лодка? Има. Почвай да правиш, бе. Много си... Аз търся сило.
Търся Вилич. Какво търсиш? Вилич! Който? Село. Ти не съм го чул този път. Какво е? Вилич. Скоро няма да намериш. По-добре да беше направил един сид Аз за търся село. планина. Защо не си направи един сид за село? Да мамиш, ама. Никой няма смисъл. Докато го намериш, 100 години ще минат. Добре, да, ще ми поникне. Ама на тебе няма ти поникне, брата. Де си сигурен? На жените нямат бърджи. Боби! Да си сигурен, гледала съм филми, имаше едни Виж, бабички. 5 минути и 36 секунди. Ти имаш гоголечка. Няма бе лъжата. Не, наистина, и аз се видях. Къде е? Тя падна. Добре. Дърво! Какво? Во, кого сложил? Не знам. Сигурно си. Да, бе. Аз съм се въртял сигурно в кръг. Брат, взема да... 6 минути, 7 и 8 минути, така. Ама се стъмнява. Добре, да прекратяваме ли клипа? Я хъркай. Да, прекратил и след това искам да съм аз. Така. Търся ресурси. Ай, дякую.